Здравейте, след открит теч в мокета на пасажирската седалка се оказа, че тече идва. Ето вижте как тече вода от тук. Се окаже, че тече идва от... Ето това е тръбата. Сега съм пуснал едно живо, за да извада. Това е тръбата, която идва горе от Шивидаха. Дренажната, която по някакъв начин е прекъсната. Най-вероятно италианците тук са слагали някакви неща и са натиснали и са срязали горе в метала. Тая тръба отива, там има една дупка, в която влиза ето този щуцер. Щуцера седи така, тази моча си излиза тук при подкалника. Не знам дали ще се види какво. Къде е дупката? Май няма да се види. Аха, ето я. Ето тук излиза този щуцер. И съответно при спъканата тръба, по-скоро срязаната, тече директно вътре. Както и малко и отвън, понеже тръбата не беше толкова извадена и седеше на средата между копето и страницата на калника. Сега предстои ремонт с един щуцер 10 мм на гардена, един маркуч, който ще влезе от тази страна тук, а от другата страна ще влезе през щуцера и ще се съедини с другия маркуч. Дано съм ви помогнал. Успех!